Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че можете да използвате промокода пакта за 3% отстъпка на всички компютърни компоненти от Tardes, а линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате още Minecraft Build Battle, не забравяйте да пръсите лайк бутона и да се абонирате, като си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега да ги скъсаме. Окей, днешната първа тема ще бъде принцеса. Което значи, че първо ще трябва да направя някаква рокличка за нашата принцеса. Речем ето така. Всъщност няма да бъде точно така. Защото пък ми се губи центъра. А на мен ми трябва ето този. Така, след което издигаме нагоре. Хайде бързо, бързо, защото нямаме никакво време за губене. Така. И тук вече ще бъде ето толкова високо. Така. Всъщност този ред мога да го направя с бяло, за да мога да изложа един колан. Ето така. И нека бъде с злато. Нагоре ще продължим с роклята. Ето така до тук. Прекрасно направо. Сега отсам ще изкараме главата. Ето. Така. Охо. Нашата принцеса ще разбие всички останали. Сигурен съм. Опала. След което вадим ръката. Ето. Така отсам. Отсам също. Трябва да и направя очи, които да бъдат сини, да речем. До сега не съм правил сини очи. Нека гледат насам. Всъщност, дали ще си отиват? А, те станаха черни. Не знам защо. Никаква идея. Добре, ще я направя с розова коса. И ще й поставя корона отгоре. Така, нека направя косата й малко по-дългичка. Ето така да речем. Ооо! Мале, много ми хареса косата. Нямам думи направо. Чакайте. Това го махам. Тази страна мога да го сложа. Но не, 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 не. Косата наистина много ми хареса как се получи. Стана невероятна. Направо брутална, мога да кажа. Мога да изложа уста. Ето така. Естествено, че отгоре няма да бъде плешива. Сега трябва ми злато, за да направя нейната корона, която ще бъде ето така. Оха! Чудесно направо! Какво друго можем да добавим? Сетих се за нещо. Мога да сложа ето такива бели на някои места, да речем най-долното и на някое по-горно. Да стане малко по-интересна, защото наистина не знам какво още да добавя. Да речем ето на този ред също. Ето така. Муцка направо. Наистина друго не знам какво да добавя. Оставям я така. Нека видим и останалите принцеси. Еха. Това по-скоро прилича на обикновено момиче. Уоу! Доста готина принцеска. Еха! Това изглежда плашещо. Ако не сте виждали принцеса Пътпадък или не знам какво е той, тук пък имаме кукла. Ето я и моята. Видим как ще гласуват сега. Имаме веднъж Legendary и останалите не гласуват. Защо така бе, хора? Това ме плаши. И тази принцеса спечели, а моята е на трето място. Как мислите вие, наистина ли моята заслужаваше трето място? Окей, ще правим лагер. Което значи веднага да сменим времето и да го направим вечер. Също така ще сменим пода с ето този. И сега имам една идея да направя
една каравана, защото до сега каравана не съм правил. Ето така, ще ми трябва бяло, а именно кварц. Тъй, може би малко по-дълга трябва да я направя. Ето тук, че много късичка ми стана нещо. Така, за да има място за прозорци и такива неща. Бързо, 4 минути. Така, слагам покрива сега. Тук правя една врата. Бързо да вземем. Няма да бъде пък железна. Такава, слагаме. Тук слагаме един прозорец. Ще ми трябва стъкло. Всъщност, какво да бъде? Нека бъде ето такова. Опси. Така. Тук отпред също, защото все пак трябва някой да шофира. Вътре мога да сложа легло. Ето така. И отстрани вече мога да направя лагера. Бързо. Трябва ми дърво. Трябва ми още едно дърво. Хайде поръсни бе. След което да направим палатките. С червено. Ето така. Бързо. Гледайте сега как се прави бърза палатчица. Хоп. Ето така. И изглежда чудесно. Бързо. Сега и насам. Така. Oh shit. Опси, чакайте, че малко объркахме палатката и не се получи като хората. Ето така. Вече е доста по-добре. Само че загубих малко време и може би само една палатка ще направя. Така, след което ми трябва килимче, бяло. Ето така. И тук по средата един чест. След което слагам дървото, върху което ще седят всички. Винаги има едно такова. И по средата правя един огън. Бързо. Така. Палим го. И единствено остана да добавим вилиджери. Нека имаме един насам. Нека имаме един вътре, който да гледа навън. И без исках щупих вратата. Нека имаме един отсам. Ще добавя още дървета, тъй като нещо ми е много празничко. Така, хайде поръсни. Ето насам също. Добре. Стана наистина чудесно. Опара, това малко се удари в колата. Нищо, ще го правя. И това е моето лагерче. Нека видим останалите какво са направили. Това не е кой знае колко добро. Еха! Само че това не беше темата. Отново имаме лодки и защо? Огънят е мега як, но друго нищо не ме кефи. Само огънят става тук. Ето го и моето лагерче. Нека видим как ще гласуват. Имаме само едно епик и нищо друго. Доста обикновен лагер. Светло е и няма кой знае колко неща. Отново класически лагер. Палатки и нищо различно. Оле-ле, мале! Какво за бога е това? Започвам да се отчаивам все повече и повече. Тук идеята е страхотна, но не е довършено. Нищо впечатляващо. Мисля, че това трябва да бъде последното. Или поне едно от последните, и ако аз не спечеля, не знам. Не беше последно, но... Какво интересно имаме тук? Нищо.
Така, 66 точки, направо ги размазах. Принцесата не ми се получи, но лагерчето ми направо ги разби. Тук ще приключвам с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!